Заниманията в Музейко. Самоподготовка, език, йога и арт-ателиета. Музейко клуб е най-новата програма на първия детски научен център. Първо тук написват домашните си, след това имат английски език, който е последван от класове по йога. Също така имаме изключително интересни научни ателиета и арт проекти, които се водят от нашите колеги музейковци. Метода ни за обучение на английски език е комбиниран и мога с гордост да кажа, че е наша авторска програма на Музейко. Освен задължителните grammar, language и vocabulary, ние използваме естествения декор на музея и всяка нова дума, която днес преподаваме, просто отиваме и я пипваме. И по този начин всичко се научава много бързо и лесно. Ние не се концентрираме само върху домашните, ние се концентрираме върху децата. Казвам се Милена Савова, от 20 години съм учител по английски и с гордост мога да кажа, че съм част от екипа на Музейко. Музейко. Децата знаят.